Здравейте, драги зрители! Не знам какво става, ама то... Ари, кажи нещо на драгите зрители, бе. Добър ден, че играем Краш Каза. По-скоро... Русинов каза. Не Краш Каза. Русинов каза. Почваме да играем след 3, 2, 1. И сега като почне нова игра, почваме този път наистина с Краш Каза. Айде да почваме. Ще почваме ли? Да, бе. Първо! Малко драматично излизане отиди. Снимай към дупката. Абе, не може, бе. Хора, видяхте ли как го направих на кьофтек? Сега ще направя на газър. Спокойно. Станеш газар. Много ми цепи, бе. Браво, защото това е прапса. Ще играем ли Краш Каза или не? Се играем, ари, сега почваме, ари. Снимай към тунела. Ще правя драматично излизане. Пази се. Ари, почваме, айди. Не да ме стреляш, моля се. И ти има стреля, бе. Искаш ли сега да кикна? Добре, ари, вече се закълвам. Майка, баща няма да те стрелям и ти. Става ли? Виж какво ти написах на чата. Не си го написал на чата. Не, бе, на чата на CS. Аре, идвай. Идвай. Не мога да моля се. Значи, Русинов каза, стани. Аз остана. Русинов каза, клекни. Русинов каза, стрелни нагоре. Стани. Какво би? Аз казах само стани. Верно. Забравих. Трябваше да не ставаш. Да, трябва да си кажеш името. Ама казвай, като стрелна нагоре, дали да гледам надолу или не. Имам граната този път. Погледни надясно. О, как погледна? Що погледна, бе? Ама няма, това не е честно, че погледваш. И? Ари, сега малко ти, Ари, че съм много добър на това. На кое? Значи, ти Теодор каза. Окей. Теодор каза, клекни. Стани. Теодор каза, стани. Имаш ли граната? Теодор каза, стрелни 3 патрона нагоре. 3. Да. Теодор каза... Защо лесна? Защо лесна, бе, Николай? Не знам какво стана, Изов. Натиснал си М и чес. Сега натисни М и 2. М и 2 да стана терорист. Полицай. Не терорист. Ай сега ти или аз? Ари. Посъредуваме. Аз съм добър този път, няма да се правя пак. Аз отдей се правих на
Русинов каза, гледай само към мен и не спирай погледа си от мен. На теб ти цепи и затова такова спираш, нали? Не, просто много бавно се и така попада. Русинов каза, кликни. Стрелни ме. Що лесна е? Не съм! Това не съм аз! Някой нещо ти прави някакъв админ. Да ми направи нещо. Тук се базика, ари сега съм аз. Аз го правя това. Ти сами ги казваш. Теодор каза. Гледай сега. И... виж какво пише там в чата на CS-ката. Теодор каза... кликни. Чакай! Аз такова пиша на това, на админа. Там дет сега играем го пиша. На админа, видя ли го? Видя ли го? Видя ли? Да. Сас. Теодор каза кликни. Теодор каза стани. Теодор каза стрелни. Теодор каза стрелни към кашона. Към кашона. Е, по този кашон. Теодор каза стани. Стани! Да. Ама аз съм станал. Да. Теодор каза скочи. Стрелни. Ой. Ами аз не мърдам, това е честно. О, драги зрители, мисля, че ви е скучно. Сега и започнем на Майнкрафт на стримане. Ай, напочваме Теодори да се стреляме. Аре. Хора, вече почваме да се стреляме с този тъкчо. Чуваме! Да се... Тягайки, дами и господа, 100 на 0. За мен. Ладно. Взех ти къл. Не тя се приближаваш толкова лаги ми. О, хора, той е много слаб нуце, искам да кажа. Айде да видим. Казах ви, той е слаб, най-слабия на CS. Карайте бийте са, аз път ще правя, и то ще го филна. Сега само загрявам споко. Кръвти, пиде си, так. Хора, можем да спрем този клип и да почнем на Майнкрафт. Да, след половин час. Да, след половин час почваме. Нали бе? Да. Ари с ножки. Айде бе. Ами ари бе. С ножката идвам към теб. Хора, ако ви е скучно, напусна звука де. Ако лъжиш, ще кикна. Хора, ако искате да пусна звука, стига с нож съм. Вземи си го.
Взех ти пиди си, така. Няма да стрелям, какво си мислиш? Няма да се стрелям. Може. Ето го, дами и господа, как лъжи. Той е най-големия лъжец, не му вярвайте никога. Лъжи. Лъжи, лъжи, лъжи. Лъжи. Кой лъжи, бе? Виж ми ножката. Виж ми ножката, идвам с ножката. Това не е честно, ти ма таковаш. Хора, свършвам клипа. Не, окей. И почваме на Майнкрафт, става ли? Да бе! Няма пък искам на Майнкрафт. На мен не ми се цъка на Майнкрафт. Хора, напишете някакъв сървър на креатив на Майнкрафт за строени. Добре, хора. Да свършваме ли клипа? Свършвам го. Хора, ще направим още един клип на момента, ама на Майнкрафт. Окей, Али, чао, хора.